Здравейте и от мен. Искам да изкажа голяма благодарност за това, че имам честта да съм тук днес и да дам една награда от нашата компания. Искам да благодаря на професор Янева за всичко това, което прави, за развитието на българския туризъм, за бранд България. 4 сезона. Искам да... и аз се вълнувам също, защото днес е специална дата и това, което сте избрали да бъде днес, се получи страхотно. Много хубав форум и страхотно състезание. Искам да знаете, че съм много щастлив, че съм част от катедрата икономика на туризма и заедно с всички други членове, които участват и винаги работят за просперитета и за развитието на катедрата икономика на туризма. И на добър час на всички студенти искам да ви пожелая. Бъдете здрави!